около Дунав е изключително сеизмичен. Бойко Борисов иска да се включи по темата референдум на линия. Здравейте, господин Борисов, честита нова година. Честита нова година и на вас. Просто съм длъжен да кажа мнението си, за да няма никакви спекулации. Да, наистина е важно. Да. И действително, понеже с едно изречение трудно може да се опише цялата сага на тази централа Белене, и ние с решението на Министерски съвет и на парламента много ясно сме си казали мнението по строежа на АЕЦ Белене. Това е от малкото теми, които с бившия премиер Станишев сме единомишленици. Коя е темата, по която сте единомишленици? Че АЕЦ Белене не трябва да се строи. По простата причина, че в 2006 година, когато е започнал... Току-що ме ушашавихте, господин премиер. Да. Човекът на Сергей Станишев, Явор Куюмджиев, хвърли енергия, за да каже, че АЕЦ Белене трябва да се строи и народа трябва да отиде и да гласува за, дори за вашия въпрос на ГЕРБ, само и само да се преосмисли тая тема. Така. И ако неговия лидер е искал да я строи, просто е щял да подпише договор, в който, както във всяки един договор, ще има цена, ще има срокове, ще има обосновка и всичко останало. Така е. Той умишлено не го е подписал години наред, просто за да не се случи. И понеже ние, знаете нашето решение да строиме 7-ми реактор в Козлодуй, защото действително той ни е нужен, да се удължат живота на 5 и 6 реактор, затова и колегата Червекондев искаше да обясни на хората, че всъщност ние не сме против използването на ядрената енергия. Той го обясни. Да, но като зрител от това, което разбирах, все едно се колебае дали е за Белене или не е за Белене. Тоест, ако се отговори с да на въпроса на референдума, има шанс да се говори за разширяване на АЕЦ Козлодуй. Така ли да ви разбирам? Така. Но, понеже, както и Мария Капон изключително хубаво говори, както и Огнян Минчев, и много ясно всъщност от вашето предаване се разбира, че отговора да или отговора не касае пряко АЕЦ Белене, това, което ние ще дадеме като инструкция на партия ГЕРБ, на членовете на нашата партия, е да гласуват на този референдум не. Ясно да го кажа. Чакайте иначе, сега. Извън референдума, ние сме за изграждането на 7-ми реактор на АЕЦ Козлодуй. Мисля, че по-категорично и по-ясно не може да се каже. Сега стана вече категорично с вашето 3 пъти не, защото това беше 3 пъти нето на Огнян Минчев. И той каза 3 пъти не. Понеже Червекондев е много смислен човек и се опита да обясни как БСП ни вкарват в един филм, че всъщност, като кажеш не за ядрената мощност, казваш не за ядрената енергия, а ние сме за, всъщност те искат да си прокарат за АЕЦ Белене. Но за да няма никакви спекулации, никакви колебания, никакъв шанс този, повтарям и аз, проект, който Станишев умишлено не е подписал, защото самият той е знаел, че той е пагумен с огромната си цена за бюджета и финансите на България, за което му благодаря. Сега обаче за пред очите на партията си прави този референдум. Значи много добре ви разбрах, господин Борисов. Вие казвате, че господин Червенкондев, понеже е загрижен за развитието на ядрената енергетика, затова е казал да, но не е имал предвид АЕЦ Белене, а е имал предвид нещо друго. И за това... Не нещо друго. Ясно и точно има предвид 7-ми реактор на Козлодуй, за който ние сме отпочнали процедури. Добре, хубаво. Значи... За референдума, моето указание към партията ще бъде не. Вашето указание към партията ще бъде не, а вашето указание към хората, без да е указание впрочем, а съвет също да бъде не. Аз само мога да кажа за хората, мога да говоря за членовете на ГЕРБ, че ще имат такива указания да гласуват не. А за хората, че
пети и шести реактор с удължен срок на годност още по 15 години, плюс седми реактор, който ще бъде изграден, защото ние 2/3 сигурно сме платили българите през тези години, са предостатъчни, плюс водно-електрическите централи, плюс топлоелектрическите централи, плюс зелените енергии, които технологиите се развиват толкова бързо, имаме и в момента предостатъчно ток за икономиката и за хората. Извънредно включване на премиера Бойко Борисов. Просто бях длъжен да го кажа това, за да е ясно и да няма никакви спекулации. Ето виждате ли, трябва да ходите по-често в студия при смислени разговори, господин Борисов. Да не казвам къде да не ходите, защото няма да ме чуете, но благодаря ви за това включване. 3 пъти не да се гласува на референдума. Съвет